Бордо и марсала са цветове с дълбочина и луксозно усещане. Използвахме ги в последния проект, може да го видите тук, защото имат силно присъствие и създават усещането за топлина и драматичност. Бордо изглежда изключително елегантно в комбинация с злато или месинг, примерно при осветителните тела и декоративни акценти. Тази комбинация дава усещането за бутиков интериор. Марсала и топли карамелени или горчични тонове също работят прекрасно заедно. Пространството става уютно и със силно присъствие. Много красиво стои съчетанието на бордо с бежово или топли кремави цветове. Неутралната основа балансира дълбочината на цвета и го прави по-лесен за възприемане. Ако искате по-смели решения, комбинирайте бордо с черно и графитено сиво. Това създава една модерна атмосфера. Също така бордо работи много добре с розово-пудрени тонове. Получава се мек контраст, който е изискан. Друг красив вариант на съчетание, това е със студено синьо или тъмно синьо комбинация, която дава дълбочина и артистичност. Понякога е достатъчно да добавите само един акцент, като примерно шкаф, столове или дори картина, която да внесе този наситен елемент. Бордо и марсала не са просто цветове, те са настроения и когато са добре балансирани, правят интериора незабравим.